Ти Иван Айнщайн, аз Боби Битбокс, Да. Яни Бона ТВ, ти Бамбо, аз Пръв, Елман. втор, трет, така има. А не ме чекай после то гизме ще се Да, ovo je. Ajde, Janče. Ajde, Театро! Толкова, 5. Чекай се. Трябва почнем. Počni. Uvaj, ne mora da bega sam. И здрав, добро наш. I zdravo cigane, dneska snimаме ново видео, после толкова много видео снимаме топ 15 ютубери. И да ще кажем, нека ви излегват слики. Добро. JP. Стефаната. Андрей прави влогови. Иван Айнщайн. Боби Битбокс. David Black Vlogs. IP Production. Бона ТВ. Lord of Fails. Телман. Бамбо. Стоян. Слик. Винкос. И край на видеото. Докато ви се допага видеото, оставете. Просто на Мартин Търнил. Се гледа,